Съединените американски щати избират президент под знака на протести и тържества. В редица щати демонстранти и симпатизанти на двамата кандидати са по улиците от самото начало на изборния ден и в очакване на резултатите от вота. На Таймс Скуер в Нью-Йорк, а и пред Белия дом в Вашингтон, стотици скандират имената на избраниците си Доналд Тръмп и опонента му за президентският пост Джо Байден. За гласоподавателите, които са пропуснали да упражнят вота си предварително, но са заразени с COVID-19, в Мисури беше осигурен специален паркинг, на който да преминат с автомобилите си, за да се включат в изборите. При строги противоепидемични мерки започна и преброяването в щатите, които първи започнаха и приключиха изборния маратон. А според предварителните данни, очаквано Джо Байден печели Калифорния. Това е щатът, който дава най-много гласове – 55. Освен това, кандидатът на демократите печели в Орегон и Вашингтон. Президентът Тръмп от своя страна печели Уайоминг и Западна Вирджиния, която преди това беше присъждана на Байден. Силното представяне на Тръмп във Флорида обърна излозите на букмейкерите. Те вече го сочат за фаворит да спечели нов мандат на поста с около 60% от залозите. При отварянето на избирателните секции шансовете му бяха оценявани само на 39%. Вероятността за победата на кандидата на демократите Джо Байден в края на вота намалява рязко от 61% на 40%. За категорични данни от ключовите и най-големи щати обаче е твърде рано, а за победа е необходима подкрепата на най-малко 270 гласа от 538 членият орган, който официално избира американският президент.